Здравейте, приятели! Намирам се в столицата на Република Беларус, град Минск. Искам само да ви покажа нещо, понеже в последните няколко видеа в социалните мрежи представители на неолибералната общност, дали платени, дали не, дали имат такива възприятия за света и за това как трябва да се случват нещата, започнаха да ме обиждат като русофил, путинофил и така нататък. Аз само искам да им покажа нещо. Ето такива екрани има в целия град. Те са направени за да отразят предстоящия Велик ден и празниците. Всеки един слайд отчита различния ден от Страстната седмица, като има обяснение за деца. Сега искам да попитам представителите на неолибералната общност в България. Това нещо лошо ли искам да кажа? Това нещо лошо ли? Сега разбирам, някои от вас предпочитат да има гей парад. Или ходят в София на гей парад. Всеки си има своите предпочитания. Аз лично, както съм тук вече повече от седмица, намирам това за изключително полезно и съветвам най-вече кмета Васил Терзиев и всички останали кметове да вземат да слушат такива монитори по празниците. Просто хората да запознаят с това какви са тези празници, какво символизират и така нататък. Хората тук демонстрират уважение към християнските ценности. Има едни такива неща, които в България все още са непонятни. Така че, скъпи приятели, преди да почнете ме хейтите и да казвате какъв съм лош, какъв съм копейка или така нататък, замислете се най-вече върху това, че предстоят ни светли празници и всички трябва да сме добри хора.